Да, и къстовието пасам черни бегет с мен Наруто. Здравейте, какво правите? Да, и това е един сервер на як. Значи, това е спана. Десет на хом, после ще му портниш. Да, и това е спана, малко ми лаги, не знам защо. На мен не ми лаги никак. Мен ми лаги, защото малко така. Да, намаля съм настройките. Всякак е. Човек, който ми Сега е много по-зле. Още ще направя дефалт без опа. Нано, Да, то с кой ме така. Наруто, дефалт. Ото сме да шарт не спите нишка. Гама 0. Ау. Деоп. Наруто. О, не, няма се деопвам. Малко лаги, малко да правим. Значи сега warp drop party. Хел. Ауто. На. Не. Wardrobe арти. Така. Чакай малко, че малко лага. Да, е те построен от Наруто. Нали? Какво? От тебе е построено. Не те чувам. От тебе е построено warp drop партито, нали? Да. От Survivor Drop Party Spawn хелпвах. На мене ми излиза 4 ларпа. Аз чакай сега. Правих Warp Drop Party, Survivor и Staff Rules, не съм ги правил аз. За спауна хелпвах малко, така. Да ми дадат това е просто да снимам те си. Война, давче. Не искам да съм девал. Махнаме го, всъщност. Махнаме го. Направо на брутално сега. Че, май направих снимка и лагна. Какво правиш тука? Да, направих на снимка. Да, ето. Спами. Да, ето. Не спами и пиша команди. 1 час. Да, ето. Това е Warp Drop партито. Не, роля са. Став. Не, това е Warp Став. Да, Онер. Бурито. Кохостър на такъв. Онер Марто. Админ Гошо. Как ти беше името, че ти го забравя? Чери, Джумо. Модератор Електроник. Човек, какъв ти е истинския... Наруто. Какъв ти е в истинския живот? После ще кажа. Окей. Да. Човек каже хелпвам за това Warp. Какъв хелпвам? Аз съм къде? Warp Rules. Да. Ще хелпвам за Warp Rules, после ще дойде. Да. Survival. Warp Survival. И аз искам да последеш на Warp Survivor с тебе. И мисля това да клипа в описанието. Сега скоро мисля, че ще дават, ще пробват някои хора за тест мод, ето такива. И това беше от мене. Надявам се да ви харесва. Мене да си скарахте лайкайте и чао, ето Наруто.